В малък български блок в навечерието на Коледа семейство седи около празна маса. Няма подаръци, няма пълни чинии, само свещо и надежда, че утре ще е по-добре. Майката се усмихва на децата, така както се усмихват хора, които не искат да ги видят тъжни. Важно е, че сме заедно, прошепва. И точно тогава троп по вратата. Съседката стои в коридора, с престилка, за червени бузи и държи топла пита, увита в бяла кърпа. Пекох една, ама ми дойде двойна. Вземете половината. Казва го без патос, без очакване, просто човешки. Когато семейството я прибира на масата, топлината от питата стопля цялата стая. До нея има малка бележка: честита Коледа, няма да сте сами. Майката я чете, ръцете й леко треперят. Децата вече се усмихват, истински. А над тях тихо, без думи, сякаш Бог казва: ето, чух ви. Понякога чудото не идва с фанфари. Идва в тава, увита в кърпа. Бог работи през хората. А ти на кого можеш да бъдеш чудо тази Коледа?